Здравейте, приятели! Това е дългоочакваната ми сутрешна рутина, която изглежда по този начин в момента, в моето ежедневие напоследък. Първото нещо, което правя да се събудя, е да разгледам Инстаграм. Обсебена съм от Инстаграм, но обикновено съм се отделила времето сутрин да го прегледам изцяло и да разгледам всички снимки. А след това ставам и се отправям към всекидневната да си направя кафе. Обикновено правя моето кафе последния начин, като използвам разтворимо и слагам една лъжичка и половина в чашата. След това заливам с вода и да допълня течността слагам прясно мляко. Днес реших да закусвам плодове, в случая грозде. Но сутрин преглеждам и коментарите ви и след това се отправям към банята, където измивам лицето си с любимия ми продукт напоследък, пяната на Виши. След като посуша добре лицето си, мие и зъбите. След това е време да се погрижа за кожата си и използвам като тоник био розова вода, която нанасям с памучен тампон. След тази стъпка е ред на серума за мигли, който отскоро започнах да използвам отново, за да може да свърша опаковката. След това ще сложа и крем за лице, в случая този е на Вен. А по-късно слагам отново на същата марка крем за околошния контур. Колкото до грима ми, той се състои от няколко продукта и е максимално лек. Естествено използвам слънцезащитен крем, защото е все още топло и се пазя така доста старателно от слънчевите лъчи. Главният продукт, който скрива несъвършенствата по лицето ми, е коректора на MAC. И останалото мисля, че е ясно като стъпки, затова няма да ви обяснявам много. А ще се включа по-късно за облеклото. Through the highways.
till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Тъй като според мен кадрите с грима нанесен на цялото лице не бяха много ясни, ще ви покажа и снимка как изглежда отблизо. И преминаваме към облеклото, което е едно от любимите ми за лятото. Този бял плотник на Зара, който съм хвалила неведнъж. И тези интересни панталони, които са от преди 2 години от лятната колекция на Бешка. Чантата мисля, че я познавате. Имам видео заедно с Зори, което ще оставя в информацията, където може да разгледате съдържанието й. И това беше всичко от мен. Ако видеото ви хареса, дигнете палец нагоре, а с вас ще се видим отново в следващия.